Знаеш ли как се произвежда бельото, което носиш? След като видиш процеса, обещавам ти, че няма да искаш да го носиш отново. Първо се събират големи количества изхвърлени пластмасови бутилки, бутилки от безалкохолни напитки, вода, дори такива събрани от улицата. След това се транспортират до завод за обработка, където работниците внимателно ги сортират. По-некачествените се използват за направата на чорапи. По-добрите се запазват за производството на бельо. След това бутилките се измиват на висока температура, раздробяват се, разтопяват се и се изтеглят, докато се превърнат в полиестерни влакна. Да, тези влакна са суровината за някои от най-висококачествените интимни дрехи, които имаш в гардероба си. След това се боядисват, оформят се, шият се и се превръщат в меко, екологично и дишащо бельо. Прилепват към кожата ти и изобщо не са евтини. Най-ироничното е, че мнозина вярват, че купуват устойчиви материали. Но замислял ли си се някога дали тази пластмаса не е била въргаляна на сметище, а ти все още ли би ги носил?